Добро утро! Точно пристигнах в офиса. Не ви снимах сутринта, защото направих една бърза тренировка. После пих кафенце и трябваше да се оправям. И вече ходя пеша до офиса, като е хубаво времето, за да правим крачки. Вече са много крачки, тъй като е горе-долу 10 минути пешеходното разстояние. Но да, сега ще си направя едно второ кафе за деня. И ще седна да свърша малко работа. Искам на 6 и нещо съм на фризьор, защото положението изобщо не е добре. Честно. В смисъл, вижте. Ужас. Имам чувство, че в 3 от 5 влога ходим на фризьор, защото аз само 5 влога съм качила до момента. Не, този може би... Да, този се очертава, който в момента снимам, да е 7. Но 6-тия в момента е в процес на обработка и нищо поне, пак станах по-консистентна, не по едно видео на месец, което е добре, мисля. Вече имаме кафенце, така че сега мога да ви споделя какво си мисля да правим днес с косата ми. Защото ми се искаше малко да разнообразя, обаче минах през няколко фази. Исках да съм джинджър, обаче се отказах. После си мислех някакво светло, кафяво, обаче пак се отказах. Какво ни остана? Просто друг нюанс на русото. Най-добрият ми приятел ми каза, че по-топли тонове повече ще ми отиват. Инспото, към което съм се насочила, сега ще ви го покажа, само да го намеря. Началната ми идея беше нещо такова, което може да го направя, обаче по-натам сега просто не съм в настроение да има чак толкова голяма разлика. Си мисля нещо ето такова. Сега искам да пробвам нещо с по-топъл нюанс. Това сега боя ли е или е? Какво е? Искаш ли да сложи? Не е обезцветително такова. Цвята такъв. Бежово с цвети кичови. Там, където има естествено. Корените има долу един цел кичови. Значи всеки блог в YouTube ми е с тебе, имам чувство. Да, верно така. Нали? Само ми викат, явно ме виждат с някакви неща, викам, ама... Какви неща? Не знам кой какво качва хора, да, то явно всички твои клиенти вика си качват, всеки си качва, но викам качват си. Иде още една пратка от Синсей и сега ще разопаковаме нещата, които са за кухнята заедно и ще ви ги показвам. Първоначално бях поръчала ето такива чинийки. Много са готини, но както може да се досетите, една от тях е пострадала при транспорта. И сега съм много тъжна, защото имам само 5 чинии такива еднакви, а не 6.
Но ще го преживея или ще я върна и ще си поръчам нови. Всъщност една нова, защото ми трябват 6. Поръчах си и такива купички. Много са готини. Те са тук с златен кант. И между другото са доста големи, но не са толкова дълбоки. Взела съм си за себе си една много сладка купичка, която е цвете. За естетик закуските ми за Инстаграм. Сега всички тези неща ще бъдат пуснати в миялната. Надявам се всички купи да са цели, защото още не съм ги отворила. И поне те да са 6 броя, както трябваше да е в началото. Поръчала съм и една преса за чесън, която изглежда доста готино. Е такава стабилна. И много бурканчета за съхранение. Всичките са различни размери, защото ми трябваха за различни неща. Ето тези мисля, че са средните. С бамбуково капаче са. Не знам колко буркана поръчах, честно казано. Имаме още едно, което е същия размер. И тях ще ги пусна в миялната преди да слагам продукти. Защото кой знае кой ги е пипал. Мърсотия. Още една цяла купа. Ето тук имаме още едно бурканче, но тези са от най-малкия размер. Поръчах си и тази много сладка каничка. Най-досадната част при всички тези неща е, че трябва да им се махат лепенките после. Ето тук съм си взела тази декоративна поставчица. Много наподобява на поставката на една чаша за кафе, която имам пак от Синсей. Ама са много готини, много ги харесвам тези. Добре, хора, официално и 6-те купи са цели. Дошли са в топ състояние, както би следвало да бъде. Добре, сега отивам да посъбера боклуци. Това не е всичко. Има още неща, които съм поръчала. Някои вече са инсталирани дори. Сега точно се прибрах от работа, но с вас ще отворим няколко пратки и ще ви покажа какво си купих вчера от Синсей, защото пак минах. Непосредствено преди да отида на кафе с моите сладки приятелки. Тя няма да ви лъжа, отворих ги вече, но искам да ги покажа и на вас, така че сега отначало. Почваме с първата пратка, която е от Dolish Capsule. Това, както може би повечето от вас знаете, любимият ми бранд за аксесуари за коса. В Dolish Capsule може да си намерите четка за коса. Най-новият им продукт е гребенче, за тези от вас, които предпочитат гребенче вместо четка. Аз лично използвам и двете. Това вече е третата ми четка от бранда. Имам и шнолки. Ето, даже тук имам една, която си ползвам всеки ден абсолютно. И сега ще ви покажа нещата от новата колекция. Ето я и новата четка от бранда. Новият модел е заоблен. Не знам дали знаете, но предните им четки всичките бяха квадратни. Мале, уникална е наистина. Като си изчистя всички четки за коса, ще ви ги покажа наведнъж. Защото в момента просто... No.
Ето го и логото. Новото попълнение в бранда гребенчето. Както може да видите, и то е страхотно. Важна информация. Всички четки, гребенчета, аксесуари можете да си ги персонализирате с буквичка, с 2 буквички, каквото искате. На четките съответно мисля, че може и цяло име да се събере, ако са по-малки самите букви. Но да, това е още една много готина опция, която предлага бранда. Продължаваме нататък с една пратка, която ми пристигна миналата седмица, но успях да я взема едва вчера. От Yenge's Cosmetics. Имат 40% намаление в сайта в момента, обаче докато аз кача това видео, може и да нямат вече, така че не знам. Yenge's Cosmetics съм си поръчала 2 маски за лице. Чакайте да не ви ги показвам наобратно. Едната е тази. Мисля, че имаше нещо от сьомга в нея, не знам. Стана ми интересно и реших да я пробвам. Като цяло това ще ми е първият път, в който пробвам маски от този бранд. Преди това съм си купувала някакви неща, но маските им никога не съм ги пробвала. Тази маска, която беше много вайрал и мисля, че все още е вайрал, която лягаш си с нея. Всъщност мисля, че всичките им маски трябва да спиш с тях и се събуждаш с някакво уникално лице. Тази се казва Sleeping Beauty, другата е Cinderella. Другите неща, които съм си поръчала от бранда, са пачове за под очите. Поръчала съм си черни, които са Black Diamond. И другите са Golden Rush. Ще ги изпробваме заедно. Мисля в TikTok да направя едно ревю. Ще си ги използвам както са казали хората. Лягам си с нея и ще видим с какво лице ще се събудим. И тук ще ви го покажа. Продължаваме с нещата от Sensei. Те не са особено интересни и са малко. Купила съм си още закачалки розовки. Защото, както може да се досетите, не ми стигат. Видях и златни сламки, защото всичко е златно. Трябва да бъде златно. И най-накрая намерих и златни малки вилички, защото това е единственото нещо, което ми липсваше от посудата. Щях да си купя вчера и още буркани, защото, както ви показах преди това, си нареждам всичките шкафове в кухнята с бурканчета. Обаче нямаше такива изчистени, имаше само от тези оребрените. Аз искам всичките да са ми еднакви и затова не си взех. По-скоро ще си ги поръчам от сайта. И от Sensei ми бяха дошли още 2 чинии, защото при предната доставка ми бяха щупили една и аз просто, за да не се занимавам, реших да си поръчам 2 нови. Тук имам някакви подаръчета, които все още не съм отворила. Те са главно тестери вътре, обаче този не се сере мега готин. Вътре имам още един по-малък, абсолютно същия. Бам! Много са яки тези несесерчета, наистина. Вътре има много тестери на Charlotte Tilbury, на Chanel, на Dior. Има още, обаче не мога да ги извадя всичките. И някакво кремче за тяло на Victoria's Secret. Да, връщам ги обратно, защото ще отварям всичко, когато ми дойде музата да подреждам. Както виждате, все още нямам гардероб, но това скоро ще се промени и ще трябва да изхвърля абсолютно всичко от стаята тук, защото пак има супер много кашони от пратки, от неща, защото все още поръчваме, подреждаме, харесваме си най-различни неща и малко е сложно така, но мисля, че винаги се случва по този начин. Затова няма да се оплаквам.